Това е един ден, който трябваше да протече нормално за кандидатство за работа, но кандидатът се каза всичко точно и ясно, без да бъдат излъжен. Така, за какво? Защо сте тук? По принцип съм тук, защото вие сте първите, които не ми затвориха след втората минута. Трябва да плащам найем и наймачката вече ме гледа лоша. Така, къде се виждате след 5 години? На Малдивите, където няма интернет и плащане, за да ме безпокоите. Като гледам, тук при лицето кафе да не заспя. Така. Имате ли слабости? Може би това, че спят с 12, или това, че имам слабост към бреденец, или това, че забравям за какво съм дошла в стаята. Вие кой бяхте? Няма, да, ще се обадим да видим дали приемаме. Да, знам го този филм. Аз ще ходя да видя от тази близката болничарница, дали търсят хора, които да работят там. Чао, и знам го филма. Не съм по филми. Този наистина забрави за какво е дошъл. Направо няма да го приемам.